Ще трябва да започна с пасяването на един модел. Това е модел на 96K6 Panzer S1. Руска система за противовъздушна защита на фирмата Менк. Защо трябва да го спасявам? Защото уви, имам малки котета, които все още са много палави и гриви. Постоянно го блъскат, той падна около 2 метри 50 см височина. Падна няколко пъти, така че нямаш как да го оставя на мястото, на което го съхранявах. Донесох го в кухнята, в която работя. Така че ще трябва да се заема и с него. Модела изглежда доста добре, все пак е производство на фирмата Менк. Те са един от добрите производители. За какво става дума? Един камион с 12 ракети, 2-3 цевни оръдия, радар. Ще видим за какво става въпрос. И с така, само да отбележа, имаме доста варианти за оцветяване. Виждате, че тия парадните мен по принцип не ме интересуват, няма да ги правя. Чудя се между тази, която е арктически трицветен камуфлаж, или по-скоро може би ще заложа на сирийския вариант. Мога да постигна на там, има доста време, така че да видим. Първа стъпка. Thank you.
Thank you.
нещо мога да го сглобя. Обаче трябва първо да бъде съм двигателя и шасито. Иначе става изненадващо добре, като за мен се напасват. Да видим.